красивия Гетеборг. Българите и румънците го нападнаха Гетеборг яхта. Так са ми ке! Няма на шведи тука нищо. Всичко е българско. Има и много българи, където просто тук. Цяла Румъния е тук и цяла България да дойде тук. Цяла гето сме тук. И още ще идва, точно. Айде, беги. Ето българчета, ето. Тук не бива размене. Я сто дозе. Това не е ромска махала. Намираме се в Швеция, на близо 2400 км от София. Гетеборг. И къде да ребам? Яше, яше! На пазар сме. Тук живеят 500 000 души от общо 9 милиона и половина население на Швеция. Държавата е известна с едни от най-високите данъци, близо 50%, и толерантността си към чужденците. Аз додох тук и се настаних. Аз пробах Италия, Гърция, Германия пробах. Не ми хареса гълъбче. Настаних се в Швеция. Трифон се казва. Българин съм, кореняк, левче ли я съм, от Левски съм. Кара Левски, пази багажа. Пази багажа. Кореняк, левче ли я съм и имам професия, автомонтьор. Тук се настаних, тук най-ми е хубаво в Гетеборг, защото хората са много добри. Какво снимаш, снимай, снимай. Так, и на место набарахме тук познати, тъйни и джамбиш. Разбираме, че в Швеция от година-две е пълно с български роми, които се възползват от възможността да просят безнаказано в скандинавската държава. Какво снимаш, снимай, снимай. 3 крона съм взимала, 5 от сутринта. В България има ли това, което има тук? Тук има всичко. Русията е масов поминък за цели махали от Варна, през Дряново, Кнежа, Плевенско, Монтана, Видин, та чак до Брегово. Стотици роми са пръснати из цяла Швеция, най-вече в Гетеборг, Клин Шопинг и градчетата наоколо. Искам да ви кажа, от село Аспарухово, област Монтана, сме се преместили тук, в Швеция. София. От Врата съм. От Ямбол, обсъждане в Левски. Аз съм от град Левски. Аз съм от Лукой. Говоря, кажа. Къде живееш, България? В Ново село. Цяла Швеция, пълна. Аз съм от Тръстеник, най-големият мръсник. И какво правиш ти? Всичко за пари. Не, това не е за нас седмица заплата. Това са близо нашите 200 лева. Човек взима на седмица 200 лева. Тази хубава държава, ти Швеция, знаеш ли какво е? Ние българите и румънците развалихме. В момента в Швеция има много български и румънски групи, които се занимават с Русия. Луди шведи може да те посуват, да те габрят, някой плюй, плюй, ама някой минава, так, мати 50 секунди ми слага. От другия че плюй, да щупи главата, ама другия 50 секунди ми дава. Так, сгъвам ги. Те са лицето на България в Швеция. Събират крони от добрината на северния народ, който вярва на историите за край на нищета и болести. She's a lovely girl. Тя е прекрасно момиче. За нея не е лесно да работи, защото е с една ръка. Трябва да отиде в болница, за да й сложат протеза. Какво ти е на ръката? Изкочи ти. Я ми покажи. Твоята роля е да си без ръка, така ли? Не. Правиш се, че нямаш ръка? С това празна ръка, нали? Не се прави, че няма ръка. Нямат право на социални придобивки, тъй като не са регистрирани, но се ползват от спешна медицинска помощ и благотворителността на църквата. Живеят в нелегални квартири, наети от други и не плащат дори глоби за паркинг, защото са с български номера. Нас ни го убиха, вие плащате ли ги глобите? Ти си шведска, кога ще глобат? Аз не мога да ги глобат. Що? И къде ще върви глобата? България? Тарикати? Да. Около 80% от населението на света е бедно. Ние не сме в състояние да приемем всички в Швеция, за да повишим жизнения им стандарт. Паравана за просията в Швеция, ако някой се постарае да има такъв, е събирането на шишета и кутии от напитки, които ромите наричат от шведски бурки. Другия вариант е продажбата на списание за ромския живот, създадено специално, за да спестява унижението на просещия. Ети списания, изкарвали си, да ти кажа, не сме спали гладни, да ти кажа, по-честния труд. Не знам кой знае какво, аз съм на 50 години, да ти кажа, няма да го науча перфектно, като Ваню. Ето тук месец сме писали. Ето тук как се го приписвам, гледаш ли? Гледай, Хан, Хетер, Амир. Помалко, помалко си четат. Този мъж и съпругата му са от Дряново. Тъй като имат дете, временно имат и подслон. Каравана в двора на църква в Гетеборг. Тук прося, събирам шишета. Ей, днес към мръднах, 10 евро си изкара. 10 евро са 20 лева. Ма ти в България може да изкараш 15. Къде да варя? Да работя 15 часа. Аз съм стояла в България и го знам. Не. И го знам. 15 часа няма... не можеш да работиш ти.
Ти добре ли си с такова или кажи ми какво да работя? Да те видя, че едеш или си живееш добре, а то стои гладен, да те лопна в главата, да ти взема от тебе всичко и да варя после 20 години в затвора ли? Той ли иска ти ми? Ти колко си голям? 12 години. И какво правиш тук? И какво да правим? Просим какво да правим. То се разчува. Било тук, било в Финландия, било в Франция. Съзнай какво, какво вари. Ти просиш. Жена ми проси, аз с детето съм си в буса. Къде спите? В буса. Горан ни разказва схемата за магазините. Местата струват пари. Искам да прося аз. Обаче, като залегна някъде на тротоара, няма място. Слизам на пиацата долу, де си била днеска. Искам някой магазин да търся. Ама тях ли ги питаш кой има? Ами, се някой пуши да не. И намирам един магазин за 1000 крони. 1000 крони са 100 евро някъде. Аз на ден ли, на месец ли, на как? Не, купуваш го, направо магазина го купуваш. И си стоиш там да просиш. Това, разбира се, е пълен абсурд. Не можеш да продаваш тротуарно място, на което самият ти не си собственик. Това е необичайна ситуация за нашето общество. Не сме имали просяци от много години. Ние имаме смелостта да говорим, че масовата емиграция струва прекалено скъпо и не е добре за Швеция. Според неофициални данни, парите, които се изкарват от седене с чаша в ръка, не са малко. Никой не гони просещите. Основният им проблем е борбата за територии с румънците. Всички шефови са тук румънци и българи. Мястото е техно. Върви сега ти там да седнеш и виж какво става с теб. Къде ще вървиш? Заминаваш болницата. Ще те бият. Ако не, ще плащаш и седаш. И мен тук бяха дошли да ме бият от румънки. Така казват. Аз тук стоя 2 години. Това е моето място. Ми викат. Това е моя магазин, ставил тук, махай се. Той каза, направо ще те пребие, каза. Ще ми мачки, направо ще ми фръга с брат. Той иска да я плаща, брат, да бие брат ми. С ножата. 1 евро е равно на приблизително 10 крони. Казват, че изкарват по 100-200 крони на ден или грубо 40 лева. Колко събират всъщност от така наречената работа, никой не знае. Къде отиват парите също, но за това по-късно. Едно е ясно, в националния класификатор на професиите трябва да се впише още една. Професия просяк. С необлагаеми и недекларирани доходи. Тук у менето седиш пред магазина и това е чакаш. България, защо да влезем да крадем за 20, не? Няма смисъл. А тук си взимаме повече. Ама не ме така, що се смееш сега? На теб подумал ли ти цял ден в България да седиш да не изкарваш нищо? Тук е по-добре. Тук за 2 часа 400 лева български пари. Снимайте, не ме снимайте. Малко да изкарвам, колкото за храната. Плащам си квартира. И колко изкарваш? Колко? 150 крона. Ти по колко изкарваш? Колко да сетим в кадър за тях. Не, няма да се... Що? Не. Ти седиш тук по цял ден, просиш, пък сега бягаш от камерата. Що? Ето още един камерже. Идвай ти да ме снимаш, бе, няма проблем. А какво трябва да правя? Не трябва ли да едем? Какво снимаш? Снимай! 3 крона съм взимала, 5 от сутринта. Гледай! Прибирай ли джобчето? Аз те видях. Да, ето, прибирам ги, да. Гледай ги. Ето, виждаш ли? България, какво е? Отбува ли си ми? Ако аз се фала и днем, ще чупай камера. Защо? Защото знаеш какво представлява България, питай. Като ме изгонят от тук, паля си колата и заминавам. Изредих ли държавите? Германия, Италия, Франция, Белгия, ще ги мина всичките. Където нямам пари, спирам, почвам да прося и продължавам. Дето се закача. Так, Сумикен. Так. Видели ли какво ми даде, миличка? 5 крона. Дъжд, снег, слънце. Аз от тук не мърдам. Хей, до сега да се видела някой да ме плюва. Уважават ми, аз ги уважавам и ги уважавам уважението. Ако сега ми казват властите на Швеция да си тръгна, веднага ще си тръгнат. Разбираш ли? А не вие, българите. Ови. Ние от нашата партия искаме да бъде въведена общонационална забрана на просията в Швеция. Аз не вярвам в криминализация на бедността в Гьотеборг. И повече няма да ми изтъкваш и чашта, разбираш ли? Повече не ме занимаваш с глупости. Разбрави? Аз съм убеден, че става въпрос и за криминална просия. Организират се хора за просия. Така, Бус, колко хора дойдох от България? Около 11. Тия хора къде са сега? В момента са на магазините. Кой му плати техния път на тия 11 човека? Има различни хора. Точно така по принцип се прави. Ами аз като го карам, например, от България до тук, пътя му е 120 евро. Заработи си 120 евро, даваме ги и после си работи за него. Това е. Как дойде? Е. Така? И как? То далече? Е, далече знам, с монета. Моля? С колана. Той е чупена. Ма кой те докара? Брат ми са казва, не знам. Я с монета си дойде, с него едно брат. Не сте ли много тука такива? И
Как? Има народ много. Кажи как дойде, кой те докара? Самолета. Как си дошла ти? Вие как си дошла? Добре, ти като си бедна, как дойде с самолет до тук? Много лесно. Правиш си резервация и 50 лева ти е билета. Так съм, Микен. Виждаш ли какво са ми дали, виж? Ти как дойде с автомобил, с кола, с бус? С бус съм дошла. Събрахме се 5 човека и дойдохме с моя бус. Буса е лично мой. Ето, ако си бедна, че имаш бус. Толкова съм бедна. Остави ме сега. Да кажем, имаме една група хора и те вършат това по един добър начин. Никого не лъжат, никого не принуждават и си делят поравно парите. Тогава нямаме извършено престъпление. Проблемът е, че ние не вярваме, че те вършат това по добър начин. Но, както разбираш, имаме трудността при доказването на тези престъпления. Как да докажем, че те не си делят парите поравно, например? Как да докажем, че някой е бит, заплашван или мамен? Ако някой от пострадалите не смее или не иска да разкаже за това? Има ли някой, който ви събира парите? Не, не. Организира ли се просията? Това ме го разбирам какво ми казва. За какви са тия българи? За какво? Какво значи това? Имаме сведения, че част от идващите тук да просят са излъгани. Обещана им е била обща работа, бранена, боровинки или почистване. Но когато пристигат, се разбира, че работа за тях няма и са принудени да седят по улиците и да просят. Аз тук дойдох от първото да бера боровинка. И видях вече, че няма боровинка. И съм пробвала и гледам, че хората ми дават. И за това... Боровинката на януари месец боровинка няма. Това има дежурното извинение, боровинката. А кой ти каза за боровинките? Ти откъде въобще разбра за Швеция като държава? Ама че дават го по вестниците. Чула съм от този, от този. От кого си чула? От много хора в България. Ма от кои са тия хора? От твоето село ли са? Откъде? Мила, че ние сме тук. От кого имаш информацията? А ти как разбра, че тук можеш да просиш? Е, народ, той тук е народ, дора да просят. Всичките народа идват тук. Я няма народа да просят. Виж, си правя операция, берам си пари. Добре си облечена. Какво съм толкова облечена? Кой те докара? Аз и мъжа ми сме дошли с колата. Не съм дошла с нито, съм докарала някой, нали, да проси, мисълта ми е. А и твоята е цел такава, че съм докарала някой или някой ме е докарал мене да прося. Не. Стигнах с самолета, ма. Ма кой те докара? Приятели, аз съм се издължил за това, дето са ме докарали и до тук и това е. 700 лева има да връщам, 800 по-точно. И моите си, нали, което продадох там, имах и телевизия, едно друго, продадох, само съм взривам. Никой нито ме е докарал, нито изнудавам човек, нито ме изнудават. Просто аз съм си дошла и за мене си работи. Отиде там в България, снимай уния бедните. Къде пусват хората пари и те ги крадат. Затова са циганите тук. Ти гласуват на жена ми, пърдите вече, никой няма гласува за тях. Да. Малко се дигаме крилото, те го сваля. Беше ми приятно. Правят се пари. Абе какви пари ще виждаш, е? И какво са ми схара? Ти може би не, ама ако някой има 10 като тебе, ще направи пари. Може би с 10 или с 10, те по-нахално може би. Това са тази неща. Сама виждаш как хората ми сагат и това ред оставят. Само на Бога да ме държи, да не се разболявам. Да съм жив и здрав, и лекарствата в джоба ми и т.н. имат хора. Те си имат хора сега, имат се определени хора до вас. Не общувам много с тях. Като си довела 8 човека, ще им береш велето. Те са си работници към тях. Те си просят и им дават, комисионно им дават. Повечето на 50 на 50 познавам момчета, че и просят. Ама има и такива, дет не могат да ходят и казват ми дъгъв и му вземат всичко. Колко събираш на ден? Малко, ма. Я не знам да чета, ма. Да кажи колко? Е, колко? Я не знам, ма. Я не знам да добро. Не знам. И кой ги брои? Е, брат ми. А къде е брат ти? Не, не знам къде е. Много от тях са под ръководството на авторитарни лидери, които ги експлоатират. И общо взето лидерът е този, който разполага с изкараните от Прусия пари. Това е най-евтиният паркинг, намира се в центъра на Гьотеборг. Има десетки коли с български номера. Докато десетки просеци заработват пред магазините, тези момчета не правят нищо. Какво правите тук? Какво правим? Работим, като има работа, няма работа. Некъде им работим, некъде им почиваме. Каква работа има? Е, работа се е тайна, се мога да кажа. Така както ви гледам, Баровски си живеете. Днеска сме изкарали малко пари, живеем в Баровски. Да. Братовчет ми дари от казиното 2000 евро. Виждате пет просека там или там двама нещастника и всичките са вече просеци и нещастници, крадци, убийци. Нещастници в никакъв случай. Еми, вижте как го правите сега. Снимате българските коли и всичките ги вземате под общ знаменател. Всички сме просеци, всички сме някакви си нещастници. Не, може да сте организатори.
всякакви видови документи. Не, но това е баща ми началник. Ти да кого докладваш? Това е братовчет ми. Та къде е? Той тук, тук живееш, Швеция. Ма тук на 300 км. Почиташ ли се какво? Ага. Това е Веско Шаровия. Най-големия мафиот на Гьотеборг. Това ли е боса? Не, това не е бос. Той си сам тук си работи. Какво работи? Не знам какво си работи, ма. Че поне лежи вкъщи е бос. Братовче, да какво правиш? Нагдарно ти разпадната много добре. Какво работите тук в Швеция? А, я съм България. С къде си България, стига лъжи пъти, бе си България. Той е тук 300 км, не е в България. Лъжи, че в България. Какво работите? Я съм бил шопинг. Моля? Бил шопинг съм. Той е лъж шопинг в друг град, тук 300 км. Той там се занимава там с едни хора, си има там 4-5 човека, си там си работят, те като фирма си имат. Какво работят? Като строителство. Отиваме на 300 км от Гьотеборг, в Линшопинг и околността. Там се намира братовчеда с така наречената строителна фирма от град Левски. Строители не намираме, но откриваме десетки български роми отишли да просят. Организирано. Там срещаме този мъж, който разказва, че е бил излъган. Какво ти бяха казали? Еми, няма да бъда така с паничката, ами така с заведение или как ли там. Не можа да ги разбереш, чак да изкарам пари. А какво стана? Еми обратното, с паничката. Карат ме, вечер ме прибират, нали, какво съм изкарал, да. На тях им го дават? Да, на тях. Кои са лидерите, каква е схемата и как изглеждат къщите им в България, ще ви покажем в следващия епизод. По смисъла на закона, аз съм престъпник. Ангел Стефанов е задържан от полицията в Гьотеборг по подозрение за организация на просия. Срещу него е имало сигнал, че изнудвал жена работила за него, която не могла да изкара достатъчно, за да се изплати наема и евентуално пътя за връщане. Без да съм направил нищо на Иванка. Само е казал, аз работих при Иван. И това беше достатъчно основание да бъда арестуван и да спа 3 дни в затвор. Срещаме се с Ангел на гарата в Гьотеборг. Той не крие с какво се занимава и се съгласява да разкаже и покаже организацията, за да изчисти името си. Ангел държи поне 5 места пред различни магазини в града. Първото, наречено от него Златно, е пред магазин за алкохол. Там седи жена му. Здравей! Какво работиш? Просек. Защо? Защото няма работа в България. Е, той сега така ти казал, кажеш. Аз го чух. Не. Не е, че ми е казал той да ми го. Не е ли гадно мъжът ти да те оставя да просиш? Еми, като няма работа, той няма кара на село, аз искам да просиш. Добре, да, ма не ти ли е гадно да храниш мъжът и ти по цял ден да висиш тук, а той само да събира парите? Значи, той му пази по този начин, защото има всякакви тук. По този начин знам, че има някой след гърба ми, който може да му защити. Аз съм организатора, който ви събира, който ви е довел тук в Швеция на работа. По смисъла на закона съм престъпник. Ние за себе си знаем, че не сме. Това е. Което клича, да, помагам на децата си. Но всъщност тези пари, които клича и прося и се унижава, по този начин, така в България влизат. Значи ние сме много добри инвеститори на България. Когато съм могъл, аз съм бил доставчика, днеска не е едно време. Намерили сме начин да излезем от нищетата. По този начин и повярвате ми, добре сме, имаме пари. Имитирате бедност. Имитирам бедност? В какъв смисъл? Имам пари, защото съм тука. А в България, ако се върна, ще бъда отново беден. 2 евро. В България какво знаят, че работиш? В България ми по полето, малини, ягоди, купая, мъжа ми работеше. А знаят ли в България, че просиш? Не. Имаме голямо богатство в България. Нашия си. Винаги е бил отличник. Получи. А промишлена електроника. Кажи ми колко хора работят за тебе? Не, те не работят за мене. Ние сме един колектив, събираме всичко на купи, делим поравно. Почти. Кажи ми твоята роля каква е? Се грижа за храната, за защита, деца, нещо като секюрит за тях. Ако не съм аз, румънците събират на група по 10-15 човека, бият ги, гонят ги, взимат им местата, а тук в Швеция нямаш ли място за сядане, нямаш работа. Много съм доволен от него. Ако не е той, аз може би да съм умел полицията. Той ме поддържа този човек. Ти взимаш ли им парите или някаква част от парите им? Някои ми дават някой по-муничко от тях, по техните пари, но в случая господина не може да се сплати квартирата. Квартирата не може да се сплати и затова ще събираме всички общо пари да си го пратим за България. Ще му платим пътя, се прибира. Да, да, Матена, по някакъв начин, като не може да си избият пътя, който ти си им платил, те ти стават вечно задължени. Аз не ги изнудвам по този начин. А как? Не ги изнудвам по никакъв начин. Ние си взаимопомагаме.
Твърди се, че такива като тебе събират хора. След това другите тия събраните не могат да си издължат парите за транспорта и така по някакъв начин работят за вас. Такова нещо съм чел в интернет за румънците, където им дават пари срещу лихва да дойдат да работят до Швеция и после ги изнудват заради големи суми. Тук не е изнудване, това е логично. Платил съм пътя 200-300 лева, идва тук за ден и половина се изплаща и после работи за себе си. Ти играеш ролята на сводника. Ако тия жени, дет ги наобиколихме, не са просекини, а са проститутки, ти ще си сводник. Да, така погледнах на нещата, да. Това е място, където съм седал 8 месеца с цената на много борби. Аз направих рекорда от 4800 крони за една вечер. 1000 лева български близо. Здравей, Трифанке. Освен дъжд, пари има ли? Няма. Няма днеска. Отделяш ли му по-малко пари на него? Не. Плащам си каквото мое. Отделя, дава ми. Няма да забикалеш. Ние нищо лошо не правим. Няма. Кажи истината. Не. Него го обвиняват, че е организатор на група. Не, това нещо. Money, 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 money. Колко групи има такива? Много са. Квартири 20. Може би няма и 20. Колко души са в една квартира? Средно 10. Българи? Цигани. Да кажем, това са 200 човека по квартири и може би още три пъти по толкова са по коли, бусове, те къде мостове. Спът? Различни краища по крайините на града. Някой биха казали, че имитирате бедност. В повечето случаи сме били нахочиви. Това да събереш група хора, да им намериш работа, за мен по-скоро трябва да е похвално, не трябва да е... Работа се нарича просия в случая. А в България какво е? Пасивно умиране от глад. Тук активно просене. Активно просене с пари. Повярвайте ми, с пари. А я ми разкажи къде държите парите. В квартирата ще ви покажа. Ангел ни води в квартирата, където след малко ще се приберат всички, които организира. Жената свидетелствува срещу Ангел, разказва, че офиса му е в кухнята и че ползва шкаф за сейф. Той твърди, че не е насилвал никого и ни показва така наречения си офис. Всеки си има собствена труба с пари. Котия с пари, котия с пари, друга. Има ли бележки? Всеко си има бележка. А това ти е сейфа? Да, това ли е сейфа? Това на колко хора турбичките са тук? 5 двойки. Големият бизнесмен. Ай, прибирай се вече, че е студено. Да, прибирай се. Малино! Изкарай си парите и покажи какво си изкарал днеска. Спокойно. Това са журналисти от България. Няма от какво да се опасяваш. Тя по принцип, само тя си идва с по-малко. Може би, защото е по-нахраненка. И си казват, той момиче не е гладувало. Но по принцип, 400-500 крони. Това означава 56 евро. Почти всеки си ги носи днеска. С цената на нищо такива пари в България не могат да се направят. Що смяташ, че е по-добре да просиш, отколкото да отидеш на полето? До кое време ще караш ти на полето цял ден за 12 лева, нали? Ти колко си години? На 19. И смяташ, че вече не можеш да си на полето? Ами, вече съм голяма. За мен тия 12 лева, за целия ми ден, на мен не ми достигат до никъде. Веска, онова дребно човече. Спокойно, Вески, спокойно ти се оплаши, спокойно. Спокойно. Спокойно ти казах. Щом аз съм спокоен, това не е полиция. Спокойно. Тя е с нас от самото начало. Колко имаш на хартия? Хартия 120. Покажи, не бой се. Покажи, не бой се. Ти не му ли даваш нещо? Не. За квартира, за това, че те е довел? Не. От кога си тук? Друга идея. Кой те доведе? Вески, не дей да лъжиш. Дошла си с пилето и силка. Няма, не искам никакви лъжи. Това ли е твоето съкровище? Да. Знаеш ли колко пари имаш? Да, ни. Искаш ли някой ден да се прибереш да ги изхарчиш тия пари? Не. Никога не ставаш от Иван Багая. Имаш ли мечта? Може ни. Тя си къде има това, което в България никога не имала. Храна, цигари и бира. Да, има някой, ако види просъците, че пушат, че пият, че имат реално какво да ядат. Аз не бих нарекал това измама. Ние се възползваме от тази пролука. Силно е забранено, докато просят да пушат, пример. Хората те гледат, че пушиш, си казват и не си чат толкова сиромах, щом пушиш. Ама ето, пушиш ти човек и проси. Има си пари за цигари, има си пари за бира, има си пари за всичко. Утре ще отиде, пак и ще се прави, че няма. Да, ама ако не отиде, няма да има нито цигари, нито храна, нито нещо. Колко съм изкарала? Ми горе-долу 60 лева. 70. Първоначално беше трудно. Свикваш бе, няма къде да отиш, свикваш. Седиш и това. Човек е страхва. Съзнавам, че излагам моята страна. Някой път плача. Това беше първото нещо, което научи за просията. Сядаш, слага си чашата и чакаш. Кога престана да те е срам? След като се напълни първи път чашата. Забравяш всичко. Първият път като седна, беше ли ти притеснен? Да. Но. За колко време? 2 часа, 3.
И после какво започваш да изпитваш? Удовлетворен от това, че някой ти хвърля пари? Да, ама пак си е притеснено, да? Има ли момент, в който си казал, не мога да стана тази сутрин, няма да ходя? Когато съм болна, просто знам, ако ми отида един ден, някой ще ми вземе мястото, трябва да се скарам. Около 450 крони, са. Няма, хората ми дават тудено. Примерно Трифонка прави 500 крони, 60 евро. Прибала съм днес, господин. А заради това дойдох тук в Швеция, понеже да излъгаха, че имало някаква работа. И ни увиснахме. Ако не беше ангел, може би още съм по улица. Той реално не ти прави услуга. Е, да, но всеки случай пак има къде да си заведе главата за сега. Около 300 крони. Те е най-добре днес от всички. Ти на ангел оставяш ли му пари? Не. Понеже разбрах, че тук има опилки да се събират някакви, за сметка на това нищо. Твоята дъщеря проси също. Да, да. Това се превръща във вашия семейен занаят, просията. За сега, за през зимата, да. Значи сега какво ти трябва? Една чашка, ставаш част от нас. За малко, поне за мъничко. Отговаряш так или так сумики, т.е. благодаря или благодаря много. И сега какво беше? Так. Так. Правите ли си сухи тренировки тук? Това, което ти казах, е достатъчно. Аз цял живот съм бил началник. Трябваше ми половин час преди да седна. Трепираха ми ръцете. Хората минават и хвърлят сутинки. Леко-леко стана половин чаша, като ги погледнах, че то е сериозна сума. И вечерта, когато преброих, че съм изкарал 500 крони, превърнато в български пари, 100 лева, аз си казах, това са много пари. Следващия ден аз нямах търпение, кога ще се съмне, да стигна на мястото и да отида да седна на място. Свикнал съм да бъда ценен, уважаван от другите. И в този дух съм карал. Така ми е протекал целия живот. И когато някой обърне нещата с някаква глупост, ме превърне в криминално проявен, аз изнервям и ставам съвсем друг човек. А то другия човек, знаеш как ни разсъждава правилно. Никого не съм набил до днеска, никого не съм напляскал. Но съм способен да отмъщавам. Оставяме Ангела и групата му в Гьотеборг. На този етап делото срещу него е прекратено.